Здравейте, приятели! Искате ли да ви покажа какво си поръчах от последната промоция на Златна рибка по случай рождения им ден? Сложили са ми ръкавици за боядисване, което е много мило. Трябва да ми кажете дали искате да направя клипче как си изросявам косата. Взела съм изросител. Достатъчно, за да съм сигурна, че ще стигне поне за едно-две изросявания, тъй като косата ми е страшно тъмна. След това съм взела окислител, този, който не е най-силният, Търтиволиум, но за моята коса мисля, че ще свърши работа. Да се надяваме, че ще стане светло-руса. Взела съм тази маска на Текния за сиво-лилава коса. Мисля, че ще е доста подходяща за студения сезон. Надявам се да стане. Коса, която е горе-долу близко до моя цвят на косата. Случайно мога да си я сложа в корените. Ще видим дали ще се наложи някакво по-плавно преливане. Бондър. Ето тази марка, която също много се рекламира от Златна рибка. Да се надяваме, че ще помогне да не ми се изтощи и развали много косата. И другото са мострички.